Така, здравейте, пичове, аз съм Ромбикс и извинете, че почвам от тук, но починах да правя епизода и ми звъннаха и тогава ми идеше да набия човека, който ми звънна. И затова ми се спря клипа и затова почвам от тук, извинете пак. И къщата е почти готова. Малко колко маят. Добре, няма значение. И така стана. Опа-ла. Така, трябва ми храна, имам само ябълка. И направих това там изкривяване, защото казах, че в първи епизод ще играя с приятели. И там ще стоят от леглата. И за това. Това дърво пак ли свърши, бе? Ей, тук имам 40. От него си направо ще набрадва. Колко е? Това е тази музика, бе. Добре, още една ябълка. Виж ми интрото. Виж ми интрото. Варя, виж ми интрото. И трябва да пишеш твоя канал New Intro by Me. Или както искаш, ако искаш си го пиши на български, хич не ми е. Така имам овца. Сега ще отреба. Така. Ей, грух. Ако всеки епизод убивам по едно грух, ще правя повече епизоди. И изтъмва се. Това е лошо. Трябва да направим къщата веднагически. Защото ще съм най-вероятно вечеря. Така, ще направим бърз авариен изход, който причина, защото лесно ми се подпалват къщите. Почти винаги ми се подпалват. И викам, този път това нещо да не става. И затова просто остава работите, защото сега се стъмва и ще ме отрепат. Да, и тук забравихме колко ни трябва. Добре. И този епизод беше, нали, преди да ми звъннат, епизода беше 12-13 минути. И сега едва 4. И сега ще направим пода. Той само, че ще бъде от това дърво. А пък и не само това, също и от другото. Ще направим някакъв такъв шарен и покрива ще е същия. И затова сега ще събираме дърво. И през нощта също ще се бием и с зомбита, защото те вече ме почнаха. Скелетите ме почнаха. Абе, ще ме отрепеш, бе, скъпаняк. Ау, бе. Ами аз съм до тук, пичове. Вижда съм. Добре, прекалих. Ще изключим чудовищата за тази нощ.
А другата, след като се оборудваме в къщата и си имаме всичко, тогава вече ги почвам. Ще си направим мечове, ще копаем повече и така ще стане развиването. Другите епизоди толкова играх и доста бързо се развих, да. Ама в този канал нямам и... Ай, щупи ми се брадата. Какво ви кажа? Какво правиш, бе, Коко? Коко, бе? Какво правиш? Така. Какво? Качвам видеото с моите копия. Качваш клипове. Да. Окей. Сега ще правя ревю на хеликоптера. Really? Ревю. На този хеликоптер. Боже мой. За какво ти е, бе? Ама ти трябва да опишеш колко... Нали, какви са батериите, колко волта е, такива работи. А не само кажеш от колко метър бил паднал. Така. Започваме с това дърво. А ти ако искаш го прави 1 час. Добре, не стана къщата много добре, трябваше да е един път по-широка, за да стане както трябва, но нищо и така става. Я покажи на камерата това текст. Не мога, защото ми се зарежда телефона. После ще ти покажа. Като спра клипа. Ой, как ми бъгна тук. Направо си мислех, че ще падне извън света. Викам си, аз съм до тук, айде. Така, доста се развиваме тук. Първо си сложим тия честове. Вземам тази пръчка и от този чаркол ще си направя факли. Колко пак ли правиш песните, бе? Така, виждате, нямам още покрив. Но ще си направим. И то хубав. Така, факли. Най-накрая. Какви са тия бъгави факли, бе? Така. О, боже. Така, трябва да си направим покрива. Нещо, което знам. И което е много успешно. Така, почваме покрива. Така, искам да ви кажа нещо. Гледах, преди да си кача клиповете, ги гледам. И като ги гледам, всичко се чува нормално. Едно нещо ме дразни. Значи на телефона, както го виждам аз, нали, не забива. А след това, като го гледам на клип, и гати бъгавото. Не знам. Сега на мен не ми бъга хич. Даже много готино си върви. Така дървото ми стигна точно. А защо правя така, не знам. Така.
готово, приятели. Къщата е готова. Но нещо липсва. Всъщност липсва много работи. Първо трябва да си направя кирката, за да си взема печката. След това ще ходя в мините да си правя каменни работи. След това ще правя какво ли не още. Всичко ще направим бавно. Така. Къщата е почти готова. Абе, не бе, скъпа някакво. О, така. Така, тук може да сложим голяма картина на нещо такова. Тук вече се уредихме леглата. Тук ще правим още честове. Другото съм два. Така. Ще ги сложим тя честове. Аре тук. И вътре си сложа айтемите. Така, мисля още да не свършваме. Викам да стане ден, по-бързо. А това също пише. Какво стана с този скайп, бе? Така. Нещо прекъсна връзката. Чак, че сега си правя айтем тук. Така, пичове, намерихме айрон, който ще се върнем да го вземем. След като си направим каменната кирка. А сега взем нарочно повече камък, за да си направим. Си направя първо 2 кирки и 1 меч. Крафтинга ми е близко. 2 кирки и 1 меч. Меча за сега няма ни трябва. Та кирка няма ни трябва и това. И отиваме си вземем айрончето. Ще направим айрон кирка или айрон меч. Ако не... Айрон кирка и айрон меч е най-добре, ако не стигне. И като си ги изкопая, мисля да свършим епизода. Този по-дълъг от предишния. Вече 14 минути. И сега си така. Значи. О, точно не. Значи една айрон кирка и 1 меч. Супер. Сега са. Нямаме въглен и тук също това трябва да го направим и свършваме. Дърво. Свършва това. Трябваше така да ги свърши. Ставаме с айтемите. И пускаме. И спираме. Да, това бях аз. И свършваме с втория епизод.
Днес или утре ще направим трети, четвърти и така. Най-вероятно на ден ще направим по 2. Чао, чао.